Това е колко живот за мен на теб. Това да ме държи или да последва? Питай. Майно, идей се оплянквай. Голяма джука има. То май не е клон. Голяма джука има. На пунта е голяма. Това е едър. Хайде бе, пущай кепа бе. Чакай, ако пусна далече. Георгие. Това да се утре ще му го изкараш или мой го фани. Вие сега откъде от пункта. Това е. Дигни на муцунта. Къде му дигна муцуната, бе? Дей се, къде е от опашката? А, така. Дигай нагоре. Чакай малко. Айде. Аз трябва да падна вътре. Пущай. 5 кила моите ще го изкара ли? Чакай, че той излезе през дупка. Майно, чакай малко. Чакай. Аз не мога да видя. Той се е откачил. Или го носи на гошката. Или на гошката да го носи да го види. Ще го турим чувала. Дигни го да те снимам. Хвани го обо. По-настрани от водата да не паднеш. Това не мога да го държа, бе. Ще го държиш, ще го държиш. Не мога го вчопам, много е голям.